Добре. Така. Здравейте на всички. Благодаря, нали, за интереса към събитието и, нали, темите, които имаме да представим. Аз казвам Ангел, нали, Ангел Монев. Също работя в Formitas като Калин. От 3 години мисля, че станаха вече. Също съм завършил архитектура в Германия. В момента живея в Берлин. Колеги сме заедно в офиса. И така също, още от следването, така имах интерес към BIM и се насочих малко по малко към тази сфера. За разлика, може би, от Калин, който така работи доста с инвеститори, аз работя, нали, в проектите доста по-близко с самите проектанти, нали, като координатор, нали, една от ролите, които Калин вече спомена. И всъщност нали, мога с тях така да разиграя тези употреби или тези приложения на BIM. И една от тези теми, за които, нали, така ще се говорим днес, която исках да представя, е точно тази обектно ориентирана комуникация в BIM проектите, нали, самата комуникация като use case изобщо. И да, общо взето ще видя сега дали ще работи този поинтър. Да, така. Да, искам така да започнем с тези няколко key phrases, нали, тези ключови думички. Защо така object-oriented, нали, обектно или моделно ориентиран? Всъщност става въпрос в този случай за едно споделяне на информация, обмяна на информация, нали, за конкретни обекти, чрез референциране в самите модели. Това може да стане по различни начини. Това може да е, примерно, лист с ID, примерно, нали, с ID-тата на елементите, може да е също, както ще видим, и един скриншот, нали, също и запазените координати от изгледа в модела, нали, в който е създадена, нали, този issue, за който сега също ще говорим, тази тема, която трябва да бъде комуникирана. Другото е BCF. Всъщност това е един OpenBIM стандарт, развиван от Building Smart, същата организация, която седи всъщност и зад развитието, нали, на EFC формата и, нали, EFC моделите всъщност и развитието. Така, те заедно в момента го развиват, нали, но всъщност цялото нещо така е започнало от Solibri и Tekla, мисля, че от към 2009 година всъщност, и това е формата, нали, през който тази информация реално се обменя. И последната точка, която така като думичка, която ще използвам доста, искам, нали, да покрия, е issue, нали, всъщност един проблем или една тема, описана в този формат, нали, в който се кодира, нали, тази информация за обмяната. И тя се съответно описва и представя чрез текст, може да е скриншот, нали, този запазен изглед в модела и, нали, запазените елементи. Всъщност това е, нали, един доста опростен вариант на това какво е един issue, нали, или един проблем. Той може да съдържа доста друга информация, вече в зависимост от проблема и в зависимост от темата, която трябва да се комуницира, може да съдържа и, нали, други неща. Така, ще говорим малко по-в частност сега за тези работи. Така, първо лека теория, така да се каже. След това искам да ви покажа също няколко практически неща в софтуера, нали, примерно в Revit, както също сте видяли сигурно в описанието на темата, която ще представя, и също в един от виларите на базата на един EFC модел, защото всъщност, нали, това е този отворен формат и неговото предимство, че той може да се чете от различни софтуери. Така, това е, както вече казахме, формат за колаборация и комуникация. И тази информация, която се кодира, може да бъде запазена също и експортирана като напълно нормален файл, който аз мога да изпратя на някого, нали, офлайн, съответно като файл, не синхронизиран в клауд, под BCF формата. Нали, този трансфер на данни може да се случи между различни BIM софтуери. Всъщност, някои софтуери сами по себе си, като Solibri, могат да четат този формат. Има други софтуери, като примерно тези на Autodesk, които, нали, така, са в своята екосистема, но с така, други приложения или add-ons могат също да го четат. И това е, нали, едно от нещата, което искам да ви покажа, така наречените BCF менеджери. Всъщност, да, това може да са различни софтуери, както вече казах, нали, Solibri, също може да бъде софтуера за моделиране, може да е ArchiCAD, може да е Revit и прочее и така нататък.
вече говорихме за issues. Всъщност, нали, тази цялата комуникация, която обменяме между моделите, се случва с така наречените, нали, issues или тези теми, които, нали, могат да са свързани естествено с моделните елементи и всъщност да дават информация, нали, или да обсъждат или представят някаква тема свързана с конкретна, примерно с конкретен елемент, но могат да бъдат просто, нали, един скриншот, да речем, на примерно един план или изглед от модела, в който не е задължително да бъдат сейвнати, нали, някакви ID-та и някакви също елементи. Всъщност това може да е примерно просто така едно запитване или примерно запитване към някои от другите проектанти или участници в проекта, което обаче също може да бъде комуницирано по този начин. Доста често се използват също за оперативки, примерно, за различни срещи, в които, нали, също и на база на моделите, но не е задължително се обсъждат, нали, различни теми. Както вече споменах, това може да се случва този обмен на информация офлайн или онлайн. Всъщност офлайн, по това има предвид размяната на точно на тези BCI файлове, които могат, нали, да се експортират от един софтуер, да се импортират в другия, нали, информацията съответно да ми бъде показана и прочетена, без нуждата да синхронизирам, примерно, с някаква платформа, която е втората възможност. Нали, има вече различни решения, дори някои от тези цели, нали, Common Data Environment, за които колегата говори, те предлагат също такава платформа или възможност за четене на BCF файлове. Става много интересно, когато те се вържат с моделите също, или моделите са качени в тези платформи също и може тази информация или тези issues също в самата проектна платформа онлайн да се разглеждат. Другия вариант е примерно чист issue management платформа, която е също, нали, BIM Collab, който искам да ви представя, където общо взето различните участници в проекта могат да синхронизират техните проблеми и техните теми, нали, в един общ клауд, нали, в един облак, в един, нали, общ проект, където да бъдат видими за всички или за когото трябва. Прескочихме едно. Да, така. Това нагледява точно това, което казах тук-що. Нали, първият вариант е офлайн. Както казах, това може да се случи или се случва чрез обмяна на тези BCI файлове, които естествено трябва да бъдат прочетени от съответния софтуер. Нали, в случая на BIM Collab, нали, това софтуерно решение, което разглеждаме днеска в частност, това се случва с така наречения BCF Manager, който съществува като, нали, add-in или плагин за различни софтуери. Нали, има го за Revit, има го за Navisworks, има го за ArchiCAD, има го за AutoCAD, има го за Civil 3D, мисля, че и за други. И всъщност най-простия вариант би бил просто, нали, създаване на такъв issue в единия софтуер за моделиране, нали, експорта съответно в BCF формат и, нали, изпращането на колегата или колегите съответно, нали, които могат да си го импортират при себе си, да го разгледат. Предимството на това е, че реално, може да се говорим после също за това, не ми трябва някакъв лиценз, за да го използвам. Просто мога да се прехвърлям файлове, но естествено с нарастването на участниците, нали, големината на отбора всъщност и хората, да, участващи в целия процес, така става доста трудоемко да се прехвърлят тези файлове напред-назад. Използва се за архивиране доста често, нали, тая възможност за сейване, нали, запазване на този файл. Другото решение, което казахме, е това да се случва в един централен проект, който се случва, нали, в облак. В случая на BIM Collab, това е BIM Collab Nexus, сега се измисли това лого. Преди това се казваше просто BIM Collab, те, нали, развиват различни решения. Доста от вас може да са ги чували, така доколкото е моето впечатление, също те имат доста голямо присъствие предимно на европейския пазар. И да, нали, случая тук е просто, че всеки участник в софтуера си, нали, това може да е viewer, примерно просто чисто EFC viewer, в който да се гледат моделите, може да е Revit също, може да е Autodesk, може да е, нали, друг софтуер за координация, като Navisworks, може да е Solibri и така нататък. От тези различни софтуери, нали, всичките теми, всичките issues могат да се синхронизират в този облак всъщност и естествено, съответно, да се направят видими за другите участници. Нали, това естествено в този случай има предимство пред тази ръчна, така да се каже, размяна на файлове, където информация също може да се загуби, има проблеми с коя версия беше по-актуалната, кой имейл ми пратиха и така нататък.
Така, в частност за issue, тази маска, така да се каже, ще я видим също след малко в самия софтуер, но това, което искам тук да покажа е някои от основните параметри, така да се каже, или основните качества, които съдържа една такава точка, един такъв issue. Всъщност, това долу има една легенда, между другото, не знам дали се чете толкова добре. В червено са така по-важни параметри, в черно са BCF параметри, т.е. такива, които са нативни или които се съдържат по принцип в BCF формата и без това, като самия BIM Collab също предлага възможността за добавяне на собствени тагове или параметри за описание или по-добро филтриране на информацията и на тези точки. Да, и те съответно са показани в така леко по-сив цвят. Започваме през статуса. Всъщност, когато създадем един issue, той е активен. Различаваме тук между отворен, активен, решен или затворен. Какво означава това? Означава, че аз мога да създам един issue, т.е. аз създавам един проблем или тема, която искам да дискутирам. Мога да я дам на даден човек. Това е тази точка отговорник. Мога да дефинирам един отговорник или човек, който всъщност трябва от моя гледна точка да се погрижи за проблема. Той може да го даде на някой друг, ако той не е правилният човек, но да, общо взето това е принципа. Той може да го погледне, да го реши и всъщност, ако го реши, аз би трябвало в крайна сметка да мога да погледна какво е решението ми. Решението му мога и да го затворя в крайна сметка. Така, това се вижда тук не, но после в маската ще го видим в самия BIM Collab. Не, извиняйте, това се вижда тук долу, пише статус, active. Отговорника, това е тук assigned to. В проекти, които са онлайн проекти с такива вече участници, които са в самия проект, мога от тук също даже да избера на кого да го задам и всъщност те биват информирани. Така, този проблем важи като зададен за тях. Фаза, етап или фаза, тук или така наречените milestones, тук просто може да се дефинира примерно, окей, това проблем ли е, който искаме да решим сега или проблем, който ще решим по-късно. Ако е нещо, което сега още не е изяснено, може да му отложим срока примерно за след един месец, това може съответно също да се дефинира. Тук има възможност за дефиниране на един дедлайн, до кога това нещо трябва да бъде решено. Вече тип е възможност за задаване на типа на тази тема и на този проблем. Това може да е просто запитване, както казах към някой колега, може да е съответна колизия, да речем, ако говорим за това в контекста на един clash detection или координация, може да е всичко общо взето. Те могат да се дефинират тези типове, могат да се изберат съответно в маската, когато също създаваме един такъв проблем. Зоната ще я прескоча, може да го прочетете. Срок за решение за проблема, за това говорихме тук що, мога да задам до кога съответният проблем трябва да бъде решен или поне до кога очаквам да ми върнат някаква информация или някаква връзка за това. Приоритет е много ефективен начин да класифицираме issues, да филтрираме след това issue-тата базирано на приоритета и всъщност да речем, ако сме естествено под напрежение или примерно времето в проекта в момента съответно е късо, да приоритизираме нещата, които са категоризирани като примерно major issues или normal или normal или има и такива с нисък приоритет. Гледната точка, за която също вече споменах, е всъщност в този случай, както ще го видим след малко, един скриншот на един изглед от модела в 3D, в който също могат да бъдат запазени координатите на тази точка. Или всъщност това е идеята, да бъдат запазени координатите, така че да знаем на кое място в модела е съответният проблем. Тази гледна точка в този скриншот може да бъде допълвана с примерно коментари, мога да я обработвам, примерно да добавя някакви картинки, да речем, или да заградя мястото, за което става въпрос. И в тази гледна точка също могат да бъдат запазени също, както тук виждаме долу, съответните елементи. Те могат да бъдат избрани, могат също да избера да запазя всички елементи, които виждам в този изглед. И така има различни настройки. Друго важно нещо, на което искам да обърна внимание, е от тази лявата страна, описанието, коментара, където и заглавието естествено, където мога да задам едно
заглавие, което всъщност трябва да задам едно заглавие също за този проблем, мога да добавя допълнителна информация, мога да оставя един коментар, като примерно, окей, тук става въпрос за това, че има един коридор, чиято големина примерно може да бъде намалена малко, за да се спечели офисна площ. Нали? Просто един пример, нали, за тема, която може да бъде комуникирана. И мога да добавя допълнителен коментар, ако искам, нали, така, за да добавя нещо друго. Има така наречените етикети или labels, където примерно вече мога да задам дали това е релевантно за архитектите, дали е релевантно примерно за техническите специалности или за който и да е. Съответно, нали, всички тези неща могат да се използват след това, за да се филтрира всъщност за мен релевантните проблеми, които, нали, искам така да разгледам или да реша. Долу има така едно известие, където мога съответно да известя някого, нали, това може да се случи чрез имейл, примерно, нали, за това, примерно, че даден issue, даден проблем е създаден и така. Той да знае за това. Има и други също такива полета и лейбъли, които могат да бъдат добавени. Вече това е, нали, нещо специфично за BIM Collab и за BCF менеджера, който сега ще покажа. Нали, в следващата стъпка иска да направя една така малка демонстрация. Доста от нещата ги видяхме, но или поне основната информация за това как изглежда един issue. Но естествено искаме да видим малко така, как изглеждат нещата в практиката. Всъщност това, което искам да покажа, е един просто Revit модел, който трябва да напасна малко. Така. Да, и така, всъщност това е, нали, този BCF менеджер, който така излиза горе съответно под, така не знам как това се нарича на български, както и да е, знаете какво имам предвид, под таба точно така на български. И да, всъщност тук имаме самия BCF менеджер, който съответно, нали, има няколко допълнителни настройки, които могат да бъдат предприяти, като примерно, нали, кои са или каква е базата за координатите, нали, които ще бъдат запазени в този issue. Няма нужда много така да го разглеждаме, но така тук човек може да избере между Survey Point, нали, в Revit, Project Based Point, това са естествено неща типични за Revit, или така Shared Coordinates, които са всъщност координатите, които използваме, когато моделите бъдат координирани. Всъщност те в най-добрия случай трябва да са във всеки модел, без значение дали е ArchiCAD, Navisworks и така нататък. И това всъщност е настройката, която най-често се препоръчва да се използва, нали, при положение, че работим с координирани модели, естествено. Така, няма нужда да го разглеждаме прекалено в детайл. Всъщност, начинът, по който изглежда самия плагин, го виждаме тук в дясно. Съжаление, тук долу така, една част е отрязана, но мисля, че достатъчно се вижда. Така, да, всъщност имаме възможност тук да започнем примерно такъв нов офлайн проект, който може да запазим като BCF файл. Има възможности в дясно, както виждаме тук, да импортираме, т.е. да отворим вече съществуващ BCF файл, което сега ще направя след малко. И всъщност след тук в дясно останалите две поне символчета са свързани с такава платформа, с онлайн BIM Collab платформата, която ще покажа след това. Така, първо искам да импортирам един BCF файл, който аз съм се го подготвил тук, който всъщност ще видим, че се съдържа два проблема или две issues. Така, мога да ги видя тук. Информация за тях мога да видя тук отдолу и сега ми е малко кофти, че не мога да ви покажа малко повече. Може би трябваше да сменя преди това също настройките за така, резолюцията. Но да, така мисля, че ще се види достатъчно информация. Всъщност, нали, виждам тук този скриншот, който така преди това видяхме в примера в слайда. И нали, ако искам, след това тук в дясно мога да филтрирам. Имам възможност да филтрирам issues. Нали, вече базирано на това, да речем какъв таг имат, дали съответно какъв лейбъл, дали са за архитектура, дали са отворени, дали са затворени и така нататък. Така, всъщност информацията е така запазена тук долу. Тук има няколко допълнителни настройки, които може да погледнем. Така, ако не мога да видя точно за какво става въпрос, мога и така да се го отворя, примерно, и да погледна. Той се показва естествено на втория дисплей, да погледна всъщност така този скриншот малко по-в детайл. Да, виждам, че става въпрос за някакви врати тук, нали, ще се казва липсващи врати, съответно, нали, така, този, който го е създал, най-вероятно има предвид, че тук са заправени вратите.
Така мога да погледна за допълнителна информация тук долу. Тук е така наречения description или нали, това описание, за което говорихме. Ако искам също да погледна самата информация или самите запазени елементи, мога да ги видя под това info. Всъщност тук са изписани запазените нали, при създаването на самия проблем елементи, съответно с IFC ID-тата им и ревитските им ID-та всъщност, които бих могъл също да избера от тук. Това мога да го покажем и сега. Така че знам дори може би скриншота да не е така пределно ясен, нали, за кои елементи става въпрос. И всъщност цялото нещо, или предимството на цялото нещо е, че сега този issue, в който също са запазени координатите, от който е създадена или е създаден този изглед, така може да бъде използван. Така ще направя един двоен клик, нали, за да скоча нали, съответно на място в модела. Ето ми отваря допълнителен 3D изглед, в който мога да видя нали, това място, от което всъщност е бил запазен първоначално този issue. И вече може би нали, по-точно мога да видя за какво става въпрос. Нали, да речем, това в този случай са тези врати, нали, тази врата и всъщност дали, в крайна сметка мога да кажа, окей, сменям си така detail левела на модела или на изгледа на така fine и мога да видя, окей, всъщност вратите са там, колегата може би просто така не е кликнал на елемента, за да разбере, че това е врата или каквото и да е. Но добре, да речем сега искаме да му оставим един коментар и да кажем, добре, така, вратите са там, ще ги експортирам нали, следващия път с по-голямо ниво на детайлност. И всъщност имам възможност тук отдолу, така, заради резолюцията нали, малко кофти с навигацията, но имам възможност съответно ето тук да оставя коментар и също ако отида отгоре, имам така доста удобна възможност да едитирам, нали, да обработя този проблем. Така, всъщност ако кликна тук на нали, моливчето, ще излезе тази маска, която видяхме преди малко. Тя излиза също, когато човек също създава даден проблем. И така мога да добавя някакъв друг коментар, който да е, да речем, примерно, да. Така, вратите са наред. Така. Там са. Ще експортирам модела с по-високо ниво на детайлност. Така. И мога да добавя коментар, мога така, ако преценя съответно също да го маркирам като това може да го направим тук като решен. Съответно колегата, ако иска да го провери, може да го затвори. Нали, горе виждаме всъщност точно тази маска с различните лейбъли. Виждаме, така, тук ще го покажа просто за да видите също за какво става въпрос. Нали, architecture, electrical, mechanical, нали, тези всичките неща могат да се модифицират, така че да може да изберем това, което, нали, от което имаме нужда. Нали, мога също да го задам на някого, тук мога да напиша нечие име или примерно нечие имейл също, така че да е ясно за кого става въпрос. Нали, тук вече е типа, дали е issue, дали е примерно просто request, както казахме, нали, дали е един clash, колизия и прочее. Нали, всички тези неща, които виждаме, които можем да дефинираме и обработваме. Така, в момента не съм избрал никакви елементи, но примерно ако избера също елементите, както, не избрал съм ги, тук даже е цъкнато, нали, че той ще ми запази нали, избраните елементи, но вече знаем за какво става въпрос, така че може би няма задължително нужда. Но да, мога също да запомня, така да сейвна този коментар и всъщност той да се вижда след това ето тук долу, което обаче сега не се показва, за съжаление. Да, това е малко кофти, така извинявам се за това. Но да, ето тук може да се види съответно този коментар, който съм оставил. Също мога да избера нали, да запазя нали, този изглед, който примерно аз имам в Revit, нали, така че колегата да види, че наистина са там. Нали, има също тази възможност и в крайна сметка, нали, за да го споделя, отново трябва да бъде експортиран, което мога да направя, както вече видяхме, ето тук горе, нали, чрез така, export BCF файл. Така, мога да го сейвна тук, примерно в този случай просто така ще го презапиша. Нали, и всъщност искам да скоча в другия софтуер. Нали, тук вече, както казахме, така, обмяната на тези файлове става така,
не през клауда, ами просто нали, може да си ги обменим през флашка или имейл, на каквото се преценим. Но така, идеята е, че може тук в този viewer да го импортираме. Това е нали, viewer на BIM Collab, той се казва BIM Collab Zoom, така също безплатен е, нали, има и платена версия, която има повече функции, но с него може да се гледат EFC моделите. И всъщност, нали, примера нали, целя да покаже, че нали, аз мога всъщност един issue или тази комуникация да я правя между различните софтуери. Всъщност това е нали, богатството и това е идеята на този отворен формат, че мога да отида тук съответно, нали, да кажа OpenBCF файл, както казах, това може да се чете и от други приложения, нали, да си го отворя съответно и да видя за какво става въпрос. Информацията, която тук що запазих, също да е там. Нали, това всичко се случва в клада много по-бързо и много по-ефективно. Но да, както казах, това също е възможност, понеже няма реално нуждата от закупуване на лиценз за ползване на тези BCF менеджери, може би така, за по-малки тимове, за по-малки проектантски екипи може да е полезно. И всъщност, нали, както казах, мога да навигирам към това място нали, с допълклик, с даблклик върху този issue. Или пък тук имаш още един, който нали, е направен в Revit, както виждаме, нали, от последния начин как изгледа. Нали, съответно, към него също бих могъл да отида. И така, всъщност, нали, това е така накратко самия viewer. Така, не е тема на презентацията, няма нужда какво да ви го показвам толкова много. Нали, който има някакви въпроси, все пак може да отговорим на тях. Да, но това, което искам да ви покажа допълнително преди да приключим е като последно самата онлайн платформа. Нали, всъщност този онлайн проект, с който може да синхронизираме. Също да ви покажа просто как изглежда цялото нещо и какви възможности има там. Така, сега ще се споделя браузъра. Така изглежда последния начин. Нали, това решение, онлайн клауд решението, всъщност вече изисква нали, лицензиране и така най-често се представя от самия възложител или пък от BIM менеджерите. Нали, ние в нашия случай сами хостваме нали, този Project Room, всъщност или този профил, в който имаме различни проекти. Както виждате, нали, всъщност това, което човек вижда в началото, когато влезе в онлайн платформата на BIM Collab, са тези различни проекти, в които е така добавен като участник. И това, което мога да направя е да отида към даден и също, ако искам, мога да скокна директно към тези issues, нали, да разгледам за какво става въпрос. Всъщност тук е същата информация, която имаме в тези BCF файлове, които също може да четем през BCF менеджерите, но всеки, който дори няма достъп до самите модели или до някакъв viewer, може да го отвори в браузъра всъщност и да види за какво става въпрос. Нали, също самите issues могат също да бъдат обработвани в тази онлайн платформа. Така, това се случва, за съжаление тук това е изразено отново, това се случва нали, тук отдясно. Мога да създам нов issue, също мога да импортирам или мога да създам така наречения репорт, за да генерирам един доклад в PDF формат, който всъщност може така да ми покаже всичко с скриншотите, с информацията. Нали, това е съответно за документация, ако има нужда нали, някой човек да го разгледа или да го получи в примерно PDF формат, като също мога и да експортирам от самата платформа BCF файл, както го видяхме, нали, с цел архивиране, например. Нали, както виждаме, тук също може да създаваме нови issues. Нали, тук съответно няма скриншот, но може да изберем някой скриншот така, от самия ни компютър, защото все пак нямаме директно модел тук, с който може да работим. Но така мога да го задам на някого и всъщност всички тези параметри, които вече видяхме, съществуват също и тук. Така има доста аспекти, които може да разгледаме, но за сега така, ще го оставя до тук. Всъщност предимството на тази онлайн платформа, може би да заключа отново, е това, че нали, всички могат да колаборират и нали, този целият процес на комуникация става транспарентен и достъпен всъщност и за хора, които не е задължително имат достъп до тези модели, което, както казахме в BIM контекста нали, или в проектите, които специално ние имаме, е така доста важно и доста ценно. И да, като заключение бих казал, така, всеки може да се направи сам изводите, но нали, това, за което ние стоим и така сме разпознали естествено като
полза, нали, когато BIM моделите се използват за комуникация, че това наистина е един ефективен метод да се трансфера тази информация, нали, без да си изпращаме имейли, нали, да се чудим сега къде беше този елемент и така нататък. Нали, всъщност това двузначие или така неразбиране, което понякога се получава в комуникацията, може да бъде премостено чрез един такъв метод. Нали, това естествено може да повиши качеството на проектиране, нали, да създаде място за дискусии и комуникация, нали, защото всеки решен проблем, малко или много в проекта, нали, повишава крайния резултат. И да, предимствата естествено, както видяхме, така доста повишена транспарентност, тези issues могат да се видим за всякакви участници. Естествено има начини така, че да се направят конкретни видими само за определени хора, може би не всеки трябва да вижда всичко, има такива възможности също. Повишено качество на моделите, използваме така този метод на комуникация, тези issues винаги, когато правим quality checks, нали, контрол на качеството на моделите, нали, както вече Калин спомена в проектите. Нали, информацията, както казахме, е на разположение, може да се експортира, може да се генерира, нали, архив, може съответно нали, да се генерира такъв репорт в PDF формат. Условията, както казахме, това, ако работим с така онлайн платформа, е, че трябва естествено, нали, да се отдели ресурс и финанс за лицензи, но както казахме и в малки така, тимове може да се профитира от този метод на комуникация. Естествено, повишената транспарентност, нали, която видяхме, не е задължително винаги нещо хубаво, защото всъщност нашата работа е, когато така проверяваме едни модели и така следим за това качество, да открием грешки. И е малко тъпо и всъщност е изключително важно хората наистина да имат една позитивна култура на справяне и работата в проектите, нали, справяне с проблемите, точно тази колаборация, за която говореше Калин, или това партньорство, и това е така доста важен аспект, този човешки фактор, който също трябва да е на лице, когато се работи по този начин. И естествено самото ноу-хау, това човек да знае как да работи с тези софтуери, но както видяхме, мисля, че за малкото време не е чак толкова сложно и се надявам така, може би някои от вас, които още може би са нямали допир с това, така да им е станало интересно и може би да го изпробват. И така, благодаря за вниманието. Това беше. Ако има въпроси,